Здравейте, момчета и момичета, аз съм Дъбзи и днес ще снимам. Добре, сега си говоря тук с някакви приятели. Ще играем някаква игра с готвар. А, чакай, аз съм доктор, не готвар. Доктор съм. Доктор съм, тук започваме. Виждаме контроли. Давай, мъкни, бе. Кой ти искал мнението на тебе? Я тука. Знаеш колко ми пука. Тука вадим дискети. Ти знаеш колко е интересна тази игра, бе. Знаеш как вадим дискетите? Тука телефончета, мелифончета. Ай, бе. Добре, тука го зарязваме. Така. Май го това шел тука. Пречи ми на скиците. Тука операти гледаме, трябва да сменим далака на Боб. Я пациент, нейм Боб. Пише Боб и някакви балони около него. Силно има рожден ден, ще му го честита. Ето има и торта. Охо. Цяло парти ще има. Далака на бъбрик. Добре, сега тук чакай му махнем престилката. Как си маха с спейс нещо тук. Не мога го фана, майна. Не ме отворих далака, ме. Моля ти се, замълчи. Не разбираш от професионална медицина. Не мога го фана, леле. Добре, това ми е за... Ма, пусни споделеното. Да, бе, сега ще ви го... Вие ще го гледате като кача клипчето. Не знам. Али знаеш, в момента се записваш. Знам. Surgeon Simulator безплатна игра ли? Да. Нема една, плаща се $5.50. Имам само 5. Хубаво, чакайте сега, трябва да фаним чука. Чука. Абе, каква тая сандария тук ми пречи, бати съндъка, майна. Това е чукаро. Чукаро! Това е не Джаро, не Чукаро, а Джаро Чакаро. Чакай, сега ми е много трудно. Вече нова дума и за мен. Сега качвам едно клипче. И ти ли е? Ти си ми... Аз го качвам да го правя. Оле, без диск. Да напише и аз. Like, subscribe, пълса. Оле, кърви пациента. Помогнете му. Забравих му честит рождения ден. Честит рожден ден. Да си жив и здрав. Оле, чупих му... Сега му кажи. Hasta la vista, baby. Чакай, че му чупих. Чупих му тука далака. Оф, чупих му на горкия далака. Оле! Това фръкна. Не, бе, изгубих си чука. Оле, по-ще видите на видеото, майна. О, тук има клечки за... Аз па клечки за уши, бе. Сега ще му почистим ушите. Хайде, Боб! Мисля... С бургията. Сега ще фана бургията, ще му изчистим ушите. Той няма да слуша ли, бе? Чакай да така... Чакай сега, гледай. Чао, Боб, чао. Как да гледам? Ще гледаш после. Като кача видеото. Само да го фана бургията ще му разкажа аз играта. Дупчи! Картимивки. Абе, вземи картачо. май картачо. Сега ще фана Трионо. Трудно. Как се пишеш в YouTube? Ти ще ме видиш, сега. Ще прати това. Само... Ама Дъбси не ще получи. Да, бе, нещо такова бях. Оле, чакайте, момчета. Чуйте нещо. Оле! Абе, това що се бъгна така, бе? Уо, ела тук, гъди. Съдър. Ела така. Малко. Аре, не мога ли има фана лицето, е така. То ми ги пи часовника, бе! Що крадеш ти, бе? Що крадеш ти, бе? Що крадеш ти, бе? Сега ще му кажа. Сега ще му пусна бургията. Пускам му сега бургията, тук е електрическия стол. Край, той му беше. Пускаме тук на 50 оборота. Айде, не мога да...
Нимо на цела копчето, ще му влееме 50 литра кръв, значи котия. Колко му е пулс, оли, и то умира, момчета, край, Боб умря. На рождения си ден горкия. Чай, трябва му извада поне далака. Ама си изгубих! Абе, това си изгубих, бе! Не, и то той не го кипи. Изгубих си чука. Чай, че тук нямам дясно копче, ми е щупена мишката. Това ни трябваше. Ай, чао, пич, който и да си. Кой беше то, бе? Станло? What is this, NLO? What is this? Хубаво. Еми, момчета, ще трябва да фащаме нови мерки. Ще фаниме това за тея. Нищо не става с това. Не знам. Не знам, брат, изгубих си чука и сфракна на някъде и го изгубих. Вижда се обаче далеч. Чаеш? Сега ще му се подпише на далака с една химикалчика. Химидраска. С химидраската ще му се подпише на... Тука шука, наляво, надясно, нагоре, надолу, ай, подписан си, готов си, Боб. Боб! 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 Боб, събуди се! Боб, събуди се! Ай, събуди се, бе! Оле, ми ко ще правим сега? Чай му дам поне балак. Аз па балак. Далак да яде. Ела яш ти, бе. Боб! Моля те, Боб! Боб! Моля те! Моля те, ето! Боб, и тук трябва има още, а няма. Еми, Боб! Моля те! Абе, той умира, бе! Умира, е, тук пред моите очи, бе! 600 мл, 500, губим го, сестра! Донеси! Еми, тук пише Blood Level, не, сестра, ще го изгубим, сестра! Като пиано. Би-боп, би-боп, би-боп. Би-боп, би-би-би-би-боп. Би-боп, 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 би-боп. Би-боп, би-боп. Не, ми затвориха. Оф!